Господа, днес ми желая така добре да почне един стих. Евреи 2 глава, 9 стих, се казва така. Евреи 2.9. Виждаме Исуса, който е бил направен малко по-древен от ангелите, че е венчан със слава и с чест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт с Божията благодат всеки човек. Тук акцентът е, че Господ Христос вкуси смърт с Божията благодат всеки човек. Само това вкуси е това, че опита. Понякога ни казваме как може Господ да умре. Да, ние къде по-човешки няма как да разберем. Но Словото Божие казва, че Исус умря за греховете и възкръсна за оправдание. Така че това е нещо, което Той го направи на кръста за нас. Въпросът е какво е естеството от това нещо. Защото наистина във времето има много религии, много хора, които са проповядвали, мисля, че са прави. Знаете, и днес има много богове по лицето на цялата земя. Но само Исус каза: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. А при мен си стане Словото Божие казва, че защото всеки, който призве името Господа, ще бъде спасен. Така става дума, че неговата жертва е всеки един човек. И сега дума, Исус умря на кръста за всеки един човек. Няма човек, който да е вън от това нещо. Така значи, всеки един човек може да дойде в определено време в своя живот, да каже: Боже, идам при Тебе, прости ми греховете и наистина ще получи милост. Тук няма, как да кажа, няма така за определена бройка хора умрял Христос. Словото Божие казва, че Той опита вкуси смърт за всички човеци. И нещо, което е важно да разберем, че Господ Христос умря на кръста заради теб и заради мен. Умря за всички хора. Тук няма никой няма от тази бройка. Но нещо, което е важно, вижте, в Словото Божие Писание казва, понякога ние говорим да правим нещо като нещо, което е направено. Много път четем евангелските вести, които са в Евангелията. И обаче едва не може да преосмислим какво му коства на Христос това нещо, тая жертва. Но Словото Божие казва в Писание, 53 глава казва така: Той бе презрян и отвърнен от човеците, човек на скърби и напълна печал. И като дойде и като човек, от когото отръщат срещу хората лице, презрян бе и нещо го четохме. Той наистина понесе печалта ни. С скърбите ни се товари. И ние го четахме за отдавен, за поразен от Бога и наскърбен. Но Той бе наранен поради нашите престъпления, бит бе поради нашите беззакония. Върху Него дойде наказанието, докаращо нашия мир. И с Неговите рани ние се изцелихме. Всички ние заблудихме като овце, отбихме се всеки от своя път. И Господ възложи на Него беззаконието на всички ни. Той бе огнетяван и измъчван, но не отвори устата си, като агнел воден от наклонен и като овца, пред която стригачите си не издава глас, така Той не отвори устата си. Мисля, това е нещо чудно. Как може великият Създател на небето и земята Бог да изпрати своя единороден син, който да претърпи всичко върху себе си, да го направи за нас хората. Значи, трябва да разбереш, това е нещо много ценно. Нещо много скъпо и да ви кажа, едва не по-човешки може да го оценим като дело, което е направено на кръста, защото Словото Божие казва, че едва ли сега днес има някой, който би дал живота си за най-близки си, ако мога така. А той го направи за всички хора, за целия свят. И сега, в Филипяни 2 глава от 5 до 8, Филипяни 2 глава от 5 до 8 се казва така. Филипяни 2 глава от 5 до 8. Казва така: имайте себе си същия дух, който беше Христа Исуса, който като беше Божия образ, пак не че трябва да държи твърдо равенство с Бога. Но се отказва всичко. Като взема себе си образ на слуга и стана подобен на човечите. И като се мери човешки образ, смени себе си и стана послушен на смърт, даже смърт на кръст. Виждаме тук виждаме от небето до дената земя, стана подобен на нас. И Филимик смени себе си и отива умря на кръст на Голгота да греха на целия свят. И каква е полка за целия свят, му казва това нещо на към Словото Божие, по-дълбоко. Деяния 17 Словото Божие казва така, изходния път какъв е. Апостол Павел каза пред Ареопага, пред хората така: Бог прочее, без да държи бележка за времето на нашето невежество, западна, че хора всяка се покаят. Виждаме, че покаянието това е отново за всички. Жертвата е за всички. И наистина вечният живот е всеки един човек, който вярва в Господа. От човека се иска едно покаяние. Защо казвам, че Христос умря за всички? Защото всички хора след там Ева са грешни. Няма човек, който да е правилен. Никой от нас не може да е при Бога на основа на твоите правилни дела, за това, който е вършил или който прави като добри дела. Ние да на основание на едно дело, на кръста, това, което прави Христос. И наистина кръст и разпятие, това са важни днес за нас. Да си ги спомним, повтаряме, защото наистина там са направи нещо велико за нас. Там Господ извърши изкуплението и накрая каза: свърши се. Той завърши това, което беше жил. В Римляни 6.20 Словото Божие казва така:
Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот при среща нашия Господ. Значи, ако човек остане греховете си и не ще получи заплата на своя грях, смърт, ад и огнено езеро и се минава вече мъки. Това е истината. Но ако човек се приема Христос, се покае, започне нов живот, има вече алтернатива и това е вечен живот. И тук в Матея 20 глава сам Христос каза така, защото както човешкият син не дойде да му служат, но в случай и даде живота си откуп за мнозина. Не е интересно, вижте, Исус Христос, знаейки всеки един човек, живота му, битието му, аз казвам много пъти, за Бога целият живот, който премина на тази земя, този днес сега, Бог никой не може да бъде знал от никого. Но въпреки това, знаейки колко хора ще вярват, колко няма вярват, Той даде живота си за всички хора. И сега, тук в Словото Божие, в Йоанна 6 глава, казва така, в Йоанна 6:40, тук говори в прав текст. И когато хората слушаха, наистина трябва да разбира, че това е една от причините, поради който ти иска да го убиеш, защото правиш така себе си равен на Бога. Той си вижда Бог. Словото Божие казва така, защото слезах от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Тук ясно казвам, идвам от небето, не на друго място. И защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот и аз да го се последния ден. Слава да бъде на Господи. И сега, когато Исус на тази земя, проповядваше, изцеляваше, получаваше и накрая умря на кръста на Голгота и после възкръсна и се върна на небето. Матея 4:17 казва така, когато почна своето служение, какво правиш, вижте, накратко ще премина само накратко. Матея 4:17 казва така, покайте се, понеже Божият царство наближи. Това беше начало служението му. И тогава идваха при него много хора. И той никой не върна. Изцеляваше немощи. Болните привдигаше. Проповядваше, получаваше. И Матея 11 каза така, 5 си каза така. Все проглеждат, които си прохождат, програми се очистват, които ги почиват, мъртви бъдат разкресявани и на сирма се проповяда благовестието. По-късно вижте, ще малко по-нататък. Матея 16:21 казва така. Отново си с Христос говорите така. Матея 16:21 казва така. От тогава Исус почна да ги изнесе на учениците, че трябва да отиде в Иерусалим и от много да поставя старейшините, главни свещеници, книжници да бъде убит, един да бъде възкресен. Сега дума нямаше никой изненада. Той си избрал ученици, избрал си апостоли и той, бидейки с тях, вършейки много неща, в крайна краища, той подготвяше за това време, когато и не ще отиде там на кръста на Голгота и ще бъде да спъват кръст. И това е самата истина. Те трябва да бъдат готови. После в Лука 20 глава, 46 си казва така, 24:6. Исус извика със силен глас, бидейки на кръста, Отче, в Твоите ръце предавам духа си и тогава като рече издъхна. Това е самата истина сега. Няма как да говорим сега, ама как може Бог да умре, как може Исус да... Словото Божие казва, вкус е смърт чрез Божията благодат. Това е самата истина, ама не може да разбере как става. Да, в Йоанна 19:30 Словото Божие Исус казва, свърши се. Или той казва, аз завърших това, за което бях дошъл. И в Словото Божие ни каже, самото дело на кръста на Христос разделя хората на две. Това е било и тогава, това е и днес, когато Христос проповядваше и изцеляваше, имаше много неща. Имаше хора, които следваха, безусловно, вярваха и го следваха. Имаше други хора, които говориха болни. Имаше други хора, които бяха пък да опонират, търсиха да докажат, че не е прав в това, което върши, не е Божий син, че едва не лъжи. Но и днес има много хора така. Вижда така, че Словото на кръста, Коринтияни 8 казва така, Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила да спасе тези, които вярват в Него. Така че виждаме, и днес нещата не са променени. И днес има хора, които вярват в Христос безусловно. Не само по празниците. Всеки един вярва в Бога. И нещо, което може така в едно изречение. Господ Исус Христос слезе от небето, за да умре на кръста на Голгота, греха на целия свят. Всичко да говори днес друго, той, който го направи, проповядваше, получаваше, изцеляваше, защото това е важно и ценно, но най-важното беше да извърши изкуплението, за което беше дошъл. И в първия на 3 глава, 5 стих, Йоан казва така относно делото на Христос. Тук го обобщава, ако мога така в един стих. И знаете, че той себе да носи греховете. В него няма грях. Ако в него няма грях, чии грехове носи Христос тогава? Моите и твоите и на целия свят. Взема всичко върху себе си. И това е много важно да го разберем. Сега, разбира се, понякога хората казват, аз не съм грешен, аз не правя нещо лошо. Сега да кажа, че всеки един човек след Адам и Ева е в този човек на грешници си. Всеки един човек, без значение колко е добър и колко наистина се вижда, ако мога така,
добър своите очи. Сега ще искам така малко да направим една хронология как беше предаден Христос. Христос беше проповядваше, получаваше, изцеляваше, върши много неща. И видим, като дойде времето, беше времето да е предаден, какво се казва сега. Лука 22 глава, от 1 до 6, тя прави една малка хронология на събитията. Наближаваше празника на безкъстни хлябове, който ще нарича Пасха. Той им каза, наистина вече наближава времето. И главни свещеници и книжници мислеха как да го омъртвят, защото се бояха от людите. Защото беше, когато се проповядваше, около него имаше множество хора, хиляди по хиляди. И беше трудно как да офанат пред хората. И тогава какво стана сега? Тогава влезе Сатана в Юда, наречен Искариот. Юда Искариотски беше един от ученици на Христос. Сатана влезе и какво стана сега? Той беше от на 12-те. И той отиде и се сговори с главни свещеници, началници на стражата, как да го предаде. И те се зарадваха и обещаха да дадат пари. Сега дума причината бяха парите. Така се. Не знам, че нищо не става без Божия промисъл. Наистина всичко става според така как трябва да бъде, за жалост. И той Христос каза, аз знам, но е ръката на този, който ме предава, е с мен на трапезата, защото човешкият син наистина отива според както е било определено, но го ръко на този човек, чрез когото се предава. И тук сега виждаме, Юда беше този човек. Сега главни свещеници и книжници мислиха как да го омъртвят. И каква беше причината да искат да го омъртвят? Някой ще каже, и тогава имаше и други религии, имаше садокеи, фарисеи, имаше много. Защо другите не искат някакси, по някакъв начин техните да ги омъртвят, а искат да въртят Исуса Христа? Ще кажа защо? Защото Исус им говореше в прав текст, че той е този, който чул от небето, той е Божия син и според техните закони, всеки човек, който прави себе си равен на Бога, заслужава смърт. А Исус Христос ни приначаваше, той явно говореше, че той е този, който е дошъл от небето. Сега, коя беше причината? Вижте, в Йоанна 5 глава, 17 се казва така, Исус им отговори, Отец ми е работил сега и аз работя. Затова юдеите иска още повече да го убият, защото не само нарушаваш събота, но правиш Бога от своя отец и така правиш себе си равен на Бога. Значи веднъж нарушава закона, втори път нарушава и събота. И сега нека погледнем приятелски какво случи. Словото Божие каза така. Юда беше касиер на църквата, но Юда това не беше нещо мимолетно. Юда е от първо, той беше, взимаш парички там, харчи си, без никой да го знае, беше Господ знаеш. И видим, когато той беше отворил врата, дявола влезе и се настани и му каза, Юда, добре, ти къдеш, обаче искам да вземеш стъпка, да бъдеш Христос. И наистина това вече тук става страшно. Сега виж какво става. Четем Матея 26 глава. От двете Евангелия ще защото дава по-добра картина. Матея 22 глава, от 16 до 16 така. 26 глава, 16. Тогава един от 20-те, наречен Юда Искариотски, отиде при просвещеник и рече, какво обичате да ме дадете и аз ще го предам. Трябва да видите тук ставате търговия. Какво ще ми предадете? И те му претегнаха 30 сребърника. Това е говорим в Стария Завет в Захария. Това е нещо, пророчество, което се изпълнява. И тогава той търсеше удобен случай да го предаде. И преди на празника на безкъстни хлябове, учениците дойдоха при Исуса и река, где искаш да ти го приготвя? И виждаме наистина планът към наистина стъпка по стъпка Юда свърши това, за което беше обещал. В Йоанна 12 глава, Йоанна 12 глава, от 4-6. Виждаме как всяко на Евангелие дава така малко по-голяма така картина за това, което е станало. И казва така, Йоанна 12 глава, от 4-6 казва така. Тук, когато сестата на Лазар беше Мария, когато взема литър миро и скъпосия нарт и изява Христос, тогава един от учениците му Юда Искариотски, който ще да го предаде, каза, ще не се продаде това миро на 300 динара, да се дадат сиромасите. Това не, той за грижа сиромасите. После каза, това рече, не защото го беше грях грижа самаряците, а защото бе крадец и като държеше касата, взимаше от това, което пускаха в нея. Виждаме, че Юда беше, този път и вече беше отворил врата. И когато човек отворил врата, този, който идва, постепенно завладява човека. Това е истината, разбирате ме. Сега, нека прием върху предаването на Христос. Това е вече така малко популяризъм. Какво случи? В Лука 22 глава, от 67 до 53, четем. Казва така. Докато още говориха, ето едно голямо множество и той, който се нарича Юда, и един от 20-те,
вървеше пред него и приближи се при Исуса да го целуне. Виждаме, че и да целува Христос, да им каже кой е. Исус му рече: Юдо, целки ли предаваш човешкия син? И те, които бяха около, като видяха какво ще стане, рекаха: Господи, удари ми с нож. Те бяха готови да се бият. Един от тях удари слугата на първосвещеника и му осече дясното око. А Исус му отговори, като каза: позовете ми до толкова и допресете окото му и го изцели. И Исус рече на душите върху него главни свещеници, началници на храмовата стража, като свещеник се излезе, сложи сопи. Когато бяха всеки след вас в храма, не просяхте ръката си против мене. И като хванаха, заведаха го, обедаха в къщата на първосвещеника, а Петър беше подир отдалече. И когато бяха наклали огън на седвора и бяха наседали около него, той Петър си рече там. И една слугиня, като го видя, седна до пламъкът, вгледа се в него и рече: и този беше с него. И той се отличи, казвайки: жена, не го познавам. А малко по-рано, когато Исус говореше на своите апостоли, ще отидеш, ще умреш, ще възкръснем, Петър каза: Господи, как тя стане това? Аз не аз от тебе. И той му каза: Петър, докато петел препей два пъти, ти път се отличаш. И виждаме тази ситуация. Той каза: жена, не съм аз. Дрепот каза: даже се кълнеше, че не го познава. И тогава изведнъж, когато петел препя, той се разкая. Така и наистина виждаме в тази ситуация как стъпка по стъпка Словото се изпълнява. И тук Исус Христос ясно им каза, когато го питаха: кой си ти? И той им говори: но смяташ, човешки син ще ви си сил ясно на Божията слава. И те си казаха: тогава Божи син ли си ти? А той им рече: вие право казвате, защото съм. Виждаме, прав текст им каза: аз съм този, за когото пророкуваха в Стария Завет. Но те казаха: каква нужда имаме вече от свидетелстване, защото самия ни чухме от устата му. Слава бе на Господ. И сега нека видим какво става от сега. В малко по-нататък в 20 глава виждаме Христос в Гетсимания. И там наистина вече Словото Божие ти каза така. Да, Словото ти извете, ще се. Да, тук още в Гетсимания, когато се молиш. Нещо, което е интересно, тук сега преди да бъде фанат, видих в Гетсимания, той се молиш нещо, което с една молитва, каза така: Отче, ако искаш отменим с тази чаша, обаче не моята воля, а твоята воля да бъде. Виждам, това да се, ако мога така, е един модел за молитва. Да, много неща, които имаме да преживим, не знаем дали ще имаме тази сила да преминем. Обаче Бог, този, който дава необходимата сила, за да може да преминем с него и наистина да знаем, че Господи няма да остане, няма да забрави. Сега вече нека бъдем какво става по сега. И реакцията на учениците беше: вземаха нож и се бият. Обаче, в Словото Божие казва, че вземаха го и закараха в Синедриона сега, едва не, трябваше да го осъдят сега, вече да го законят. Това, ако мога да кажа така, това престъпление, което искат да извършат. Те искат да го убият, обаче те нямаха право, тъй като бяха Израел беше под римско владение и нямаха право да убият никого. И Словото Божие казва така: това цялото множество техни хора станаха и го взели при Пилата. И започнаха да го обвиняват, казвайки: намерихме този човек, че завещава народа, забранява се дава данък на кесаря и каза себе си, че е помазаник цар. Те търсиха каква не е причина само да прави така, че Пилат да вземе решение да го убие. Пилат го пита, думайки: ти ли си юдейският цар? А той в отговор каза: ти право казваш. Виждам, отново той не се крие. Той ми каза истина в прав текст, че това е днес този, който трябваше да дойде. И обаче, сега Пилат Понтийски се опита някакси, ако мога да си бие ръцете, разбрах, че той е от Галилея, а там имаше друг човек. Имаше един човек, Ирод от област, и той се опита на начин да го прехвърли там, да може Ирод да вземе решение вместо него. Но после отидех при Ирод, Исус Христос имаше разговор с него, после Ирод говорил отново на Пилат. А самият Пилат, предната вечер жена му сънува сън. И каза на Пилат: Пилат, моля те, не действа нищо на този праведник, поради това, че нощеска не може да спът цял вечер. И сега Пилат се опиташе по всякакъв начин да направи така, че Христос да бъде пуснат. И той имаше наистина всяка година, когато на празника имаше така традиция, по един от престъпците да ги пуска. Обаче в един миг, тогава наистина виждаме, че хората възбудени там и най-вече научени от фарисеите и от тинежите си, кога да извикат, казаха: пусти ни убиеца. Варава беше убиец. Варава беше убиеца, казаха: пусти ни убиеца, а този разпнет на кръст. В началото
Пилат не искаше, каза, ще го накаже, ще го пусна. А те продължаваха и тогава, в крайна сметка, той му годи и го разпе на кръст. Сега, в 20 глава, ще кажа така. Там, бидейки на кръста, Словото Божие каза така, там имаше двама разбойника, да си говорят тези неща. Едният каза, Господи, спомени за мен, другия се подиграваше. Накрая този, който се помоли на Господа, беше спасен. Така, ти още нещо не сме прави. Обаче, и вече беше около 6 час. Ето, качил се на кръста, около него двамата разбойници. И терминал покриваше цялата земя до 9 час. И като потъмня слънцето, и завесата на храма се разда през средата. Исус извика със силен глас: Отче, в твоите ръце предавам духа си. И това като рече издъхна. Това е тук вече край изкуплението стана. Сега, обаче, Исус Христос преди да предаде себе си на Отца, той се моли за тези, които го убиеха. Това е нещо уникално. Тези хора, които го биеха, които даха усетите столда, които се подиграваха, и се каза така: Отче, прости им, защото не знаят тези хора що вършат, що правят. Виждаме, и те после разлиха дрехите му, ходеха жеби, всичко не се беше случило пред наистина. Но Исус каза: свърши се. И сега каза: аз завършвам това, за което идвам, как дошъл. И тук се казва в Словото Божие, ще малко си от посланията да им каква е целта на Христовото идване въобще. Това не е само нещо, което трябва да си го спомним, ако мога така. Но има цел. И Словото Божие казва така: Господ Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечист век според волята на нашия Бог и Отец. Сега дума, ако имаше някаква друга възможност Бог да избави човечеството от греха и от смъртта, Бог би го направил. Но това беше единствената възможност. Ако мога така в Стария Завет, хората правиха курбани, даваха жертви. Тези жертви бяха за един народ, за една година. До година пак трябваше. Но Библията казва, че Христос направи вечно изкупление. И който вярва, ще бъде така спасен в Словото Божие. И всичко това стана истина. Всичко това, някой ще каже, къде беше Бог? Всичко това стана според Божието предопределение. Наистина Бог беше помислил така. Това е начин, по който Бог да извърши изкуплението. В Деяния 4 глава се казва така: защото наистина и Юрод, и Путинския плат, всички израелтяните люди се събраха в този град против твоя служител Исуса, който си помазал, за да извършат всичко, защото твоята ръка и твоята воля са определили да стане. Виждате това, което беше Бог предопределил, те бяха наистина слугите, които го извършиха това нещо за жал. И наистина това е предопределено от Господа, от Бога. И тук Словото Божие после казва така, Деяните 20 казва така: Него, предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпънахте и убихте чрез заката на беззаконниците, който Бог възгласи, като развърза Бог на смъртта, понеже не беше възможно да бъде той държан от нея. Слава да бъде, Господи! И сега, искам така още мога сега да кажа, за насърчение, че Христос не е умрял на празно. Той умря за нашите грехове и възкръсна за нашето оправдание. И каза така: Бог по този начин изпълни това, което беше предвидил чрез на всички пророци, че Неговият син Христос ще постава. Слава да бъде на всичко. Наистина нищо не става без Божия промисъл. И какво е следствието? Виж, в Второто 50 казва така, че Бог направи грешен онзи, който не е знал грях, да знаем, че с него ние правени пред Бога. Или чрез Христовата жертва. Всеки от нас вече има тая възможност да дойде при Бога да каже: Боже, аз идвам в името на Христа, прости ми греховете, умия в кръвта си. Тогава става нещо радикално. Прошка, очисти на греховете и вече Бог търча свой син, свой дете. В Словото Божие каза Йоанна 20: а уния, които го приеха, Бог даде право се нарекат Божи чеда. И тук в Галатеите 13 последния си, който чета, казва така: Христос ни изкупи от проклетите на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: проклет си, който би се надарва. Сега дума, той взема проклетите за цяло човечество върху себе си, дължи ние, чрез вяра в него, да имаме достъп до небето. И вижте в Словото Божие в Писание, два стиха ще завършам, много ясно казва така: а сега в Христа Исуса, вие, които него сте ми далеч, на всеки човек е бил далеч поради греха. Между Бога и между човека е греха. Това е си. Обаче така се поставили близо чрез кръвта на Христа. Кръвта на Христа е това, което ни прави днеска, ни проживява при Бога. Бог ни очиста, Бог ни приема. Защото чрез него и ние другите, и евреи езичници, имаме свой достъп при Отца в един дух. Слава да бъде Господа. Нека Бог да ни благослови. Нека знаем, че тази жертва не беше напразно. Тя е направена за хората, за всички хора. И въпросът е, всеки един човек избира какво да прави с Христос. Да го приеме и да го вярва, или просто да каже: това не е за мен. Така че да си Божия човек, Словото Божие, еврей каза: ако днес чуете гласа му, не
закореваете сърцата си. Нека Бог да благослови. Амин. Амин.